Дай. точки. Тая. Това да получиш квадрат Друга коя ще слагаме? Тая. право. Тая, тати. Тая, тая. Тази. Да. Давай ръката. Дай другата ръка. Три Не. триъгълни. Да. Ние ги Хопи, очертаваме с хопи, молив. хопи, Не хопи. такъв цвет на Тая. графит, госпожа Тонева ни казва. Добре, ето ти го графитам. Подозря. Добре, коя друга боя? Тая. Линията обаче. Коя? Тя линия... Тая, тати. Тази. Да. Давай ръката. Не станат равни, нали? Хубаво по... Хоп. Ти вече не. по реда. Хоп, Трябва да ми хоп, хоп, проверим. хоп, хоп, А, не. хоп, хоп, хоп. Друга коя боя ще Да, слагаме? друга цяло свърши само. Тая. Тази. Да. Давай ръката. Ми на 2 юни. Хопи, хопи, хоп, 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 Майко. хоп, хоп, Много се радвам за втори клас. хоп, Аз знам хоп, хоп. таблицата за умножение. До 6. Шест. Да, Не може и цялата да научиш татото. даже и десетата я знам. Хоп, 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 А 10 по 9 е 90. хоп, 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 Добре, хоп, да ви свързвай тук. хоп, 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 Просто хоп. Давай другата ръка, не дам да слагаме. Например, да е 10 по 9, махаме едно и слагаме 9 и става Хопи, 90. хопи, хопи. Така, не мърдай. Не мърдай. Слагай тук ръцете на листа. Ха! Диги. Ара! Тука, да, тука. Тука, тати. Тука, тати. Тук не може да е само тази страна. Така обаче.